Това е втори епизод на нашата поредица. Извинявам се, но просто програмата ми снима до 10 минути и повече не мога да снимам от това и затова извинете, защото аз не следях времето и просто извинете ме. И в момента ще къпаме. Търсим метал. Аз ти казах да си направиш така. Не иска. Аз съм мъж. Ще го мина това изпитание. И пак ти лага. Извинете за лага, но когато снимаме с бандикам или с Fraps или с такива подобни програми, не лаги. Извинете, ако ви доставя някакъв проблем, ме извинете. Стига се друг сам. Ще оставя. И продължаваме. Толкова с камък стига. И ти много камък събра, бе. Колкото главата ти. Където е празна. Празна. Да, където нямаш коса. Ако виждаш в сегата, виж колко хубава коса. Аз съм плешив! Ма. Хайде направи си камена. И сега ще изляза навън да бъртя зомбита. Колкото повече зомби, повече пусти. Ябана-бана! Ай, накарайте го това педерал да мътне, защото ще го еба в тъшака. Не, мътитка. И ралит да млатиш зомбита. Направо ще им видя сметката. Добре. Ако ще ги направя, тези зомбита ще ги направя на тук са хвали, чакай, извинете, тъмненько. Добре, трябва ли факличка? Не виждам нищо. И да знаете, че в момента играе God of War. Престани. Няма нищо, защото в джунглите чак толкова сме. О, бе! Се направя хубав в джунглата. В джунглата. Нали знаеш, че в момента сме в джунглата? бе! Няма да ми багаш шито, махай са. Пиеш ми от ракията, махай са. Петко. Ой, какво е? Их, значи ти сам пикаеш. Да знаете, аз пикая между дивана и мотойла. Няма е от качалката, сложи като чекна. То се в газа на баба, бе. Ой, какво глупости Само говори. в газа на Тя милата баба. ти Мила. много мила. Най-милата, нали? Направо да зване да качи. Айде, отиваме така. И ние сме нови в снимането и бихме искали помощ, да ни давате идеи
и да ни подкрепяте, защото вашата подкрепа е най-важна за нас. Това не го казвам просто като... За да имаш повече харесване. Ами, защото ако дойдете на наше място, ние в момента снимаме за Удоволствие. първи път ли кой. И в момента искаме лайкове, сабскрайбър, ако ни ви харесват. Натиснете другия поглед, че ме е вода. Но не дейте, защото трябва да ви харесват. Колко съм отчаян. Отчаяността води до много неща. Ама наистина сега ви казвам, моля ви, абонирайте се, защото ние тези клипчета ще ги правим за вас, а не за нас. И благодаря, че чухте моята дебела мръсна шибана реч. Той лъже. Кога лъжа? Кога? Кога? Не ме плюй, иначе аз ще... Виж какво ще прави? Фонтан кънки. Гледаш? Да си махнем това. Когато ни оправят компа, дами и господа, ще качваме различни игри. Като FIFA и такива. Или някоя друга игра. Аз ще ги качвам, не. Пищърката! Не знаеш, че аз я направих тази. Диби, взимай играчета. Трябва да си направим нещо за плюскане, защото критично сме военни. Толкова време да се хапеле мъкна. Call, baby. Call, baby. И може да качваме епизоди на FIFA, Call of Duty. И всеки Black Ops. Да, и всеки един от нас ще качва различни. Защото ние сме... На него компа не работи. А не, че не работя на XP, а на XP не му тръгват киви. Тоест, той има в Нова Загора има един на XP и в Стара Загора му е развален комп. Да, ама то, който е в Нова Загора, където сме в момента, е бавен. И затова оттам нищо не мога да качвам. Но когато дойде учебната година, ще мога да качвам. И той и през лятото може да ти го направят. Компа. Ама аз малко съм у нас. Еми точно. Като си у вас, ще играем в някои сервери. Ще снимаме. Например, до Warcraft е вече. Ще снимаме много игри. Far Cry, CS:GO, FIFA и... Най-така да играем с Просто той League of Legends. Да, и където сме пълни нубари. Да. И... Уау! Всякакви. Но за сега в момента, понеже аз съм прекален, Нова Загора и това за мен е невъзможно. И сега можем да снимаме само Minecraft. И този скин, с който сме в момента е Mine. И да знаете, че остават 15 секунди до края на клипа. Благодаря, че ги гледахте. Ние сме The Couples, едно шоу.
Благодаря, че ни гледахте. Довиждане.